Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Brawl Stars. В принцип бях решил повече да не стигна тази игра заради хейта, който получавам на нея, но пък се замислих защо да спирам нещо, което 10 или 20 човека не харесват, а пък в същото време над 4000 човека са харесали предният клип. И единствено това ме накара да се върна. А преди да започна да се изясним, никога не съм казвал, че между игрите не губя. Защото има игри, в които почна, опия един, после умра и... Да, не всичко е интересно. Не знам от колко време гледате клиповете ми, но аз обичам през цялото време да бъде интересно и най-вече да не спирам да говоря. Защото най-ми е лесно да започна да снимам, да направя някакви 20 минути, в които през повечето време мълча и да кача един ето такъв клип. Предният епизод ми отне 2 часа да го заснема, така че вие да видите само победи и много добри моменти. И видях няколко човека да ме наричат лъжец, а не знам къде съм казал, че печеля всяка игра. И ми стана някакво много тъпо, но няма значение, надявам се сега да сте ме разбрали защо така правя. И преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутончето и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Сетих се още нещо за имената на героите. За момента знам имената само на тези, с които играя. Като си отключа другите, тогава ще науча и тях. Първият герой, с който ще започна, е Джеси. Мале, тука какво стана, бе? Гей, сега как ще убие и тоя? Умри, умри, умри! Готов е! Стана някакво много здраво меле. И аз успях да се намеся и да си открадна едно убийство. Ох, този ме пропусна с две ракети! Бой по миньончето, бой по миньончето! Мъртво е, но не го взех аз. Оставям една машинка тук. О, миньончето идва насам. Стреля веднъж! Аз се показвам и ей сега ще умреш! Мъртъв си! Машинката ми помогна. Трябва обаче да оцеля още някой, за да мога да я сменя. Оу, ето го кандидата. Така, Поко! Ела, ела! Готов си! Вече сме дори на шоудаун. Поставяме една машинка тук. Чакайте да се пазя, този опасен. Ох! Така, ето сега е времето да атакувам. Бой! Йес! Браво на Джесито! Справихме се чудесно! Вторият герой, с който ще играя, е Нита. Ух, този Колт ме видя. О, не, задънен на улица съм! Въй! Въй! Тук не знам как си измъкнах, това беше на косъм. На някой от тези им се умира обаче. Не и на мен! Не, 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 заклещен съм между два Колта! Този трябва да умре, трябва да умре! Моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се, ела, ела, ела! Така, стана боя. Този спя и да играе. Но това не ми пречи аз да атакувам. Хайде хамелеончо, ела! Ха! Дори мечката не се наложи да се включва. Сега преследваме Шелито. Така, бой, бой! Прекрасно! Мъртво е. Само че Колта ми взе всичките пауъръпчета. Останахме само трима. Този големият атакува. Така, мъртъв е. Мечо, в атака. Веднага, трябва да спечелим. Удри! Йес! Тази игра тръгна толкова напечено и не знам как успях да спечеля. Сега се прехвърляме към моят любимец Поко. А така, давай. Изстреля още някоя ракета. Ела ме, приятел, ела. Ела, какво искаш да правиш с мен, а? Ще те убия. О, не. О, не, как си 8000 кръв? Чудовище такова. Мое си е, мое си е. Така, мъртъв е този. Само че има още едно боксьорче. Не стига, че тези имат адски много демидж, пък имат и адски много кръв. Охо, тук става бой. Трябва да се намеся. Така. Мъртъв е този, остави ме! Не, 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 не. Няма да ти се получи, нито пък на тебе, гаден боксьор. Барли, какво ще кажеш да го съсипем, а така? Бой, бой по него! Да го унищожим! Нека тръгна натам. Всъщност отказах се. Остави ме, намира!
ти гадно създание такова! Добре, готов е! Сега, най-големият ни проблем е ето този. И... А! Той я умря. Той ще му вземе пауъръпа. Но това не ми пречи да го убия. Хайде! Хайде! Знам, че умираш! Знам, че умираш! Не можеш нищо да направиш, имам рейдж! Йес! Време е за малка изненадка с Ел Примо! Не знаех, че атаките му зареждат толкова бързо. Уоу! Що за машина? Охо, охо, този не знае, че съм тук. Изненада, малкия! Мъртъв си! Ела бе! Не мога да те докосна! Така, убих го. Принцесата идва. Време за наказание! Охо! Още едно миньонче. Надали знае, че съм тук. Ще изчакам. Оха, ма писта ми да чакам! Атакувам! Защо се разбяга? Защо? Ела, ела. Знаеш ли какво? Аз ще ти скоча! Ето така! И ще те размажа! Това между другото ми е първата победа с този герой. Ух, прехвърлихме се на Дарио. Това е мое! Съжалявам! Осъзнавате ли колко се нацепих и ако умра, не знам. Уууу, тук стана меле! Ааа! Има един пич, който е по-нацепен от мен и това не ми харесва. Така, буренцето мисна. Ето го този приятел. Уууу, не. Бързо, бързо! Намесвам се и аз! Така, бой! Убих и двамата! Е, със сигурност вече няма по-нацепен от мен. Ела тука. Ела, Джеси! Джеси, моя си малко Джеси! Умираш! И останахме с Ел Примо едно в едно. Ела бе, приятел, той не знае какво се случва. Пау, пау, it's busy! Продължаваме нататък с Колт. Шели, ела, ела малко, Шели. Ела тук. Няма да се измъкнеш, мое си. Охо, тук имам един Дарил, който обаче се оплаши и избяга. Ела бе, ела. Не знам какво се опита да направи току-що, но няма значение. Уу, малкия! Какво правиш ти, а? Какво си мислиш, че правиш? На малко кръв съм, на малко кръв съм! Не! Това беше на косъм. О, не. Този ме притеснява. А Джесито трябва да бъде разбито. Хайде. Мале, доста напечена игра. Какво направи ти, бе, момче? Щупи картата. Там тази машинка те наказа. Сега е мой ред да те накажа. И останах едно в едно с Дарио, който трябва да убия без никакъв проблем. Той дори май се самоуби. Защо? Еха! Такава победа до сега не бях правил. Знаете ли, че днес не съм играл с Шели? О, тук стана доста тежък бой. Така, Ел Примо умря. Поко в капан си. Така, това Шели не знам дали знае, че съм тук. Оглежда. Оп, оп. Няма никой, изненада! Охо! Кой от двамата ще умре? Кой? Всъщност, по-добре Ел Примо да умре, тъй като той е с 8 пауъръпа. Нека започнат битката. Така, влезе в бурята. Сега ще го ударя тежко и ще го убия. Само двама са, които би трябвало да убия без никакъв проблем. Шелито! Готово е! И по-го, какво да го направя? Смисъл, на мен ми е жал за човека. Аз ще го размажа. Някъде тук ли беше? Абе, къде изчезна този дръбосък? Аз си мислих, че е в този храст. What? Окей, някъде насам? А, ето къде е бил. Там нали знае, че ще умреш? Сериозно! Уоу! Еми, както искате!
Преди да приключим, искам да ви напомня, че утре от 20:00 ще бъда на живо в Twitch и ще играем GTA 5 онлайн. Ако някой не знае профилът ми там, линк към него ще оставя долу в описанието. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!